Здравейте, приятели! Както обещах, се включвам с едно бързо видео-ревю на новите ми зимни обувки на любимата ми, предпочитана от мен и децата ми марки Биленка. Това са апреските Snowfox модела за възрастни. Много се колебаех дали да си поръчам. Децата отдавна го носят зимата и знам колко са издържливи, колко са топли, колко са непромокаеми. И тази година реших и за себе си да поръчам. Отвътре са, вижте, супер топли, вълна си има. Подметката, според мен това е много стабилна подметка. При първа възможност ще ги тествам на сняг, в града, ще ги тествам и на Витоша. Много се колебаех кой цвят да бъдат и кой размер. Тези белите с переното оттеначе тук най-много ми харесват, но се притеснявах на нашите условия, как ще бъдат, как ще ги поддържат, но в крайна сметка ще си ги почиствам по-често и дано да не заприличат на нищо. Другият ми вариант беше тези кафявото с златисто, бежевото с златисто по-точно, но за якото ми това на винтич. Новото, смятам, че това е модела, това е цвета. Другото, което се колебаех, беше кой номер. По принцип всичките ми обувки на Биленка и Берберик са ми 37 номер. Както и повечето ми боси обувки, само на две марки са ми 36. Но тук по-скоро колебанието беше дали 37 или 38. В крайна сметка, значи по табличка излизаше се едно да поръчам 38 номер, но в крайна сметка реших да рискувам и да си поръчам пак 37. За уточнение, десния ми крак, дясното ми ходило е с дължина 23,5 см, а левия крак лявото ходило ми е с дължина 23,3 см и ми пасват идеално. Нито са ми тесни, нито са ми широки. Ето тук горе-долу ми се пада пръстчето, имам може би почти сантиметър разстояние. Изключително лесно се обуват, изключително са топли. Сега се опитах днес да постоя малко с тях, но не, за днешните температури със сигурност е доста топло. Аз съм с маратонки. По принцип, често съм си с маратонки. С болнена стелка, разбира се. Но просто, ако прогнозата е вярна и събота завали сняг, ще съм най-щастливия човек на земята. Това, което много ми харесва при този модел апрески е колко са гъвкави. Това за апреска, повярвайте ми, е изключително много. Широки са си, обемни са си отвътре. Вълната не взима толкова от обема, колкото се притеснявах аз и се обуват изключително лесно. Другото нещо, което ме притесняваше, дали ще се обуват лесно. Ето, виждате ли, много лесно се... само ще преместя телефона, за да се вижда. Много лесно се обуват. Мога да си ги пристягам, ако искам, с връзки. Пръста е така. Тук е. Сега ще стъпя на земята, за да се вижда по-добре. Се изправя. Ето тук ми е. Тук ми е пръста. Ето точно тук. Което малко след този шеф горе-долу. Пак казвам, повтарям пак, десния ми крак е с 23,5 см дължина, левия с 23,3. Така че за ходило около 23 см, 37 номер е вашия размер. Но такива са ми бутушите, черните Шарлот, които са такива са ми Берберик с маратонките и двата чифта, такива са ми били и по-стари модели. Да, със сигурност ги препоръчвам. Стелката, само една секунда да видя, да, вади се, мисля. Ето вижте колко много вълна. Пак и с тези с алуминия да е по-топличко. Но аз си познавам модела още от детските модели на децата и смятам, че със сигурност няма да съжалявам. И с нетърпение очаквам да завали снега, за да мога да си ги носи из града. Просто както написа една приятелка под сторито преди малко, представям си ги как хрупат по тресен току-що навалял сняг. Ако имате въпроси, пишете ми, ще отговарям. Не мисля, че това е всичко, за което се сещам да кажа за тях. Ще се опитам да ги наснимам по-подробно.
Ако ми остане време, кача и в блога, но вярвам, че и това видео ревю е достатъчно. Горе-долу са си, както всички останали модели на Биленка, отговарят си размерите. Аз бях притеснена, тъй като в много блогове четох, че някои хора са си поръчвали 2 номера отгоре. Не знам, или не е било правилно измерен крака или нещо друго, но аз си поръчах същия 37 номер и са си напълно окей. Това е от мене. Пишете, ако имате въпроси. Дони, тя ще направи ревю на нейните Шарлот. Всъщност и аз мога да я направя с моите Шарлот. Ще се опитаме да намерим време да поддържаме една нова инстаграм страничка, в която да си говорим само за боси обувки. Днес на едно от събитията ми, които водих за бремени майки, току-що родили, което си говорих за бебеносене, обърнахме темата и за боси обувки и наистина това е една тема, която интересува хората и е доста интересна. Така че, може би, защо да не почнем да поддържаме този профил. Така, чао от мене, ако имате въпроси, наистина пишете тук и ще се радвам да отговоря. Чао, чао!